трета поредна година предстои да се реализира лятното приключение заедно за децата на България. Участниците са изправени пред една важна мисия – заедно да определят тяхната проектна идея, да я развият и осъществят на практика още по време на лагера. Между многото активни занимания и походи се преплитат сесии, посветени на техния проект. Децата се учат как да определят мисия с социално и природно значение, как да изградят ясна визия, как да работят в екип, съчетавайки силните си страни и позовавайки се на ценностите си. Учени без последващо действие няма как да е устойчиво. Затова сътрудничество за добра кауза и кулминацията на летния лагер, заедно за децата на България. За проекта разговаряме с Елена Хинова, Мартин Вайдер, Антон Вайдер и Галин Валев. Тук се видяхме през юни 23-та година и говорихме за предстоящото първо издание на това приключение. Тогава Елена Хинова сподели, че очаква от този проект устойчивост и продължение. Какво се случи от юни 2023 година до сега? Здравейте! Много ми е приятно отново да се видим и да продължим този разговор. Вярвам, че той ще продължава във времето, тъй като, както споменахте, целта ни е устойчивост и факта, че организираме за трета поредна година заедно с децата на България, дори тази година с 2 групи деца, мисля, че говори сам по себе си. Случиха се изключително интересни неща през тези години. Мога да разкажа в детайли, но може би да ме водите в конкретиката. По-скоро мен ме интересува и може би нашите съграждани, които се интересуват от този проект, какво запазихте от първото издание като опит и какво надградихте? Първото, което променихме, е, че решихме да преместим локацията на лагера и той да се случва в село Стоките. Това е селото, в което аз и брат ми сме прекарвали детството си, летата си, зимните си ваканции. То е много специално за нас. Ние сме много свързани с него и много неща сме случвали с него там, включително и много творческа дейност. Така че това е изключително важна промяна, която направихме. Решихме, след наблюдавайки децата през първото ни издание, да включим много силно приключенския елемент и това да бъде една от основните теми, вплетена с личностното израстване на децата, която беше и основата на лагера през първата година. Приключението се изрази в това, че решихме това да бъде палатков лагер, т.е. децата да не са между 4 стени, а те сами да си изградят лагерното селце, сами да построят палатките си, да ги опънат, да се научат как се случва това, да му дадат име, да се научат да работят в екип. И разбира се, социалният елемент, положителното влияние на този проект върху общността остава непроменена. Тя си е в основата, в гръбнака на проекта, още от самото му начало, от зародиша, така да се каже. Тоест, децата в края на всяко издание трябва да направят като екип проект, който да има положително влияние върху околната среда или общността, в случая на село Стоките, и това се разви доста успешно и през 2 години. Завършва едната година, започва втората и тя завършва. Веднага ли започвате да мислите какво ще се случи на следващото издание, да подготвяте по дни програмата, вашият екип, с който ти работиш? Не съвсем. Първо си даваме време да отпразнуваме успеха и да седнем, да направим една сесия в екипа, в която да разсъждаваме на глас какво се случи добре, какво искаме да подобрим следващата година, докато нещата са още пресни. Това е много важен елемент всъщност за успеха на нас като екип и за развитието на проекта. Тоест ние не да работим само върху програмата и развитието на програмата, но да работим и върху себе си като екип. Тоест ние редовно се срещаме, намираме тази обща база, какви ще бъдат нашите ценности на екипа, каква ще бъде нашата визия за успех, как ще движиме този проект, как ще общуваме помежду си, каква обратна връзка и колко често ще си я даваме. Така че това е много важно, тъй като нашата философия е, че за да може децата да се развиват успешно, те трябва да имат добър пример пред себе си. Тоест, ние сме приятели с тях и сме много отворени към обратната връзка, която е заложена в проекта и ние винаги я търсим в края на всяка група деца, на всеки проект. Какво преди 2 години те накара да се запишеш в този приключенски лагер? Аз съм Мартин, много ми е приятно и благодаря за поканата.
Преди 2 години с брат ми се записахме на лагера. Първото издание на лагера заедно за децата на България. Много се зарадвахме, когато чухме, че ще имаме възможност да сме по-близко с семейството на вече покойния Петко Кинов. Следихме го в социалните мрежи преди и смятахме, че той правеше много смислени неща. И да, много се зарадвахме, когато имахме възможност да се запишем на лагера. Така, идвате от София, където планината може би е по-малко позната, или пък вашите родители, разбирам, че сте двама братя, вашите родители са ви водили, знаете как да оцелявате, какво да правите, но кое беше първото, което ви така най-много впечатли и вдъхнови от отиването на Хижа Плевен в началото? Като цяло много обичаме да се разхождаме в планината. Мисля, че това е много добра възможност да се свържем повече с природата. Често губим тази връзка, когато сме в големия град. Но сме гледали всеки уикенд да излизаме в планината, в Витоша, в Рила, но в Стара планина не сме имали възможност да обикаляме много. Ходили сме в Дряновския манастир, примерно, но точно около връх Ботев, където беше първото издание, не сме ходили много там. И аз много обичам карти, планини, география, така че бях много, много благодарен, че точно там ще се случва лагера. Да. Но минава едното издание и на вас толкова ви харесва, че се записвате за второ и трето. Обаче, отивайки в София, мен ми е любопитно да ми кажете какво пренесохте от тези взаимоотношения в този лагер пред децата и в училището, където учите. Разказахте ли за това? Какво сте преживяли? Какво сте научили? Какво сте видяли? Да, енергия определено е много подновена. Имаме много повече енергия и сили, която ни е дала природата и обкръжението, средата, в която сме били в течението на тези 5 дни. Мисля, че много емоции, много вълнение се натрупва по време на лагера и го донасяме в София, като така вече с заредени батерии, може да кажем, готови за новата учебна година. И така. До теб това е брат, представи се. Аз съм Антон и съм на 16 години. И да, с брат ми вече 3-та година ще сме на лагера заедно за децата на България. Какво на теб, да кажем, от първото издание на това приключение ти няма никога да забравиш? Дали това, че сте се опознали за първ път с тези деца и с екипа, който ви ръководи, дали преходите в планината, възможността да се справите сами с всичко? За мен беше голямо нещо запознаването с свестните деца. Развихме големи приятелства, останахме големи приятели, които и сега си оставаме така. И да, много беше хубаво с децата и особено в природата. Много по-лесно се сприятеляваме и да, всичко върви някакси много по-свободно и човек е много по-открит в планината. Да, но се връщате в София, в големия град, в училището, където учите и изведнъж там съвсем други неща се случват. Комуникацията е друга, телефоните се връщат, защото в природата знам, че е най-добре човек да не носи никакъв телефон, ако не му потрябва да се ориентира или да се обади някъде. След като, след лагера връщаме се в София и някакси такова много плоско и бетонно и да, не е въобще както в планината. Хората не са същи, много са такива натоварени и винаги на някъде бързат. Пък в планината човек някакси много така по-спокойно се чувства и да, може така, това е почивка за него в планината. Вашите родители как ви пуснаха от София до тук?
непознато място. Поддържахте ли контакти с тях по време на вашите престои в планината, на хижа Плевен и после в село Стоките? Някъде прочетох, че там самия екип от хора и от деца не е било наложително да има родителски контрол и вие сте се чувствали отговорни за себе си, нали така? Да. Родителите ни знаеха за Петко Хинов и имаха голямо доверие на организаторите. И затова нямаше проблеми да напуснат. Нали, всяка вечер се обаждахме да разкажем за деня, как е минал. Но всичко си беше много така, нямаше никакви проблеми и бяха сигурни, че си прекарваме времето много добре и прекрасно. Да попитам и момчето, което е от нашия край, от Севлиево, ти защо си записа в това приключение и какво за теб беше незабравимо от първото издание? Аз се записах в това приключение, защото исках да си прекарвам времето, нали, не само в града и с излишни работи, ами в планината и да се уча на нови неща и да се развивам себе си. Как се сприятелихте с момчетата от София, с другите? Веднага намерихте общи теми, общи неща, справянето в планината, контактите, себепознанието. Там имаше една много хубава дума, но ще попитам по-късно Ели Хинова за това какво се случва там. Ами ние се запознахме. Първо, нали, всички ни беше срам в началото, защото не се познаваме и сме от различни краища на България и не помня точно кой отиде при другия и запознахме се и след това видяхме, че харесваме горе-долу едни и същи неща и, нали, станахме доста добри приятели. Връщайки се тук в Севлиево, успя ли да мотивираш и други хора да се запишат за лагер, да им разкажеш какво се случва там, защо трябва да бъдат част от това приключение? Да, аз разказвах, но има, нали, хора, които не харесват такива неща, точно като повече приключения. Те харесват повече, нали, да си излизат из града, да стоят в нечистата среда и да стоят само в града. Прочетох някъде в социалните мрежи за това как сте прекарвали ден по ден, разказвате, споделяте се снимки и там някъде на повечето места пише не село Стоките, а Стоичките. Кой му даде това име Стоичките? То не е Стоичките, ами Стокичките. Стокичките, добре. Да, ние го измислихме, нали, за самия лагер. Решихме, нали, лагера да не се казва, защото ние сме на палатки в една къща на село Стоките и решихме всички да се казва, нали, лагера Стокичките. Местните хора ни посрещнаха много топло, много всеотдайно. Също майката на една от организаторките е местна, тя живее там и много ни помогна с провизии, помагаше ни с храна, защото, както знаете, не е лесно да се изхранват една група млади хора. Мисля, че е много, много хубаво да се срещнем от различни перспективи, от различни краища, да се срещнем и да намерим нещо общо. Също майката на една от организаторките ни показа, нали, как своя двор, как се грижи за животните, как се грижи за растенията и това също е нещо много ценно, което не можем да научим в града. Поддържате ли контакти с техните родители? Те какво споделят тези деца? Променени ли се връщат от това приключение? Ами да, поддържаме и въобще това е за мен част от устойчивостта, поддържането на непрекъснатата обратна връзка с децата и с родителите, но по-концентрирано с децата, което се случва чрез Viber група, т.е. ние имаме една обща Viber група, в която децата от всички издания са включени и там
доста активно си общуваме между лагерите. С родителите лично аз търся обратна връзка. Обикновено я получавам непосредствено след лагера, когато емоциите са пресни. Имам спомени с една от участничките ни първата година, която не искаше, но майка й прецени, че е много интересна програмата и би следвало да участва. Това дете се преобърна в програмата и след това стана наш последовател и ще участва за трета поредна година. Така че изключително важна обратната връзка. Да. Какво очаквате от третото издание на това приключение? Имам много големи очаквания, много по-големи от преди всъщност. Очаквам наситени планински преходи, лидерство, развитие с много повече работа с около екипна работа. Доста работим с колегите вече, така се наричаме. Работим върху нови занимания, нови неща, които може да включим в лагери и да развиваме и други дейности, като благотворителност и майсторски класове, такива уроци по тенис, примерно, сега ще има в юни. След това мислим една интерактивна игра да проведем, може би, по-към есента и мисля, че имам големи очаквания. Кога ще ме поканите на това приключение? От кога до кога? Значи вече направихме две различни лагери. Едни за хората, които вече са били в миналото издание и едни, които за пръв път отиват. Датите са от 1 август до 5 дена, т.е. до 6 август някъде. Не знам, ще погледнете в програмата. Но в началото на август и също т.е. 2 седмици. Една седмица за начинаещи, друга за хората, които вече са опитали. Момчетата казаха, че сега предстои една сесия с хора, които са били там напреднали, нали така, и една сесия с начинаещи, но все пак групите са малки. Това ли е начина да си свършите най-добре работата, когато са по-малко децата? Да, задължително. Даже аз ще ги нарека 2 групи, като ние нарекохме първата група приключенци с опит, а другата приключенци просто приключенци. Тоест, нямаме без опит, тъй като ние не бива да делим децата и това е нередно от наша гледна точка, тъй като е много субективна преценката. Задължително е да бъде малка групата. От гледна точка на моите критерии, дори 12 деца е голяма група, тъй като аз чисто професионално се занимавам с развитие на лидери и лидерски екипи и за мен оптимума е 8. Но решихме с екипа, в крайна сметка, че 12 деца е добро число, тъй като това пък ще позволи повече разнообразие и динамика и забавление и приключение, което е изключително важен елемент. Така че от гледна точка на устойчивостта искам да кажа, че ние няма как да мащабираме този проект, т.е. да обхванем повече деца, което е наша цел, ако провеждаме само 2 издания и лимитираме броят на участниците. Затова нещо много важно съобщение тук ще направя е, че самите наши участници в проекта, една така специфична група от тях, която много се ангажира, стартира един социално-предприемачески проект, който скоро ще набере скорост и ще съобщим какво точно ще се случи, няма да издаваме, но той е именно фокусиран върху изграждането на капацитет, повече деца да се докоснат до природата и да учат за себе си и за това да работят в екипи, да израстват личностно през приключението. Така че вярваме, че това ще бъде едно разклонение, един нов клон на проекта. Освен това искам да кажа, че благодарение на инициативата специално на Мартин и други деца, които го подкрепиха, регистрирахме
център за личностно развитие, който е част от една световна мрежа, наречена Inner Development Goals. Това е едно движение, което подкрепя всъщност промяната, която трябва да видим в света, да се извършва отвътре навън, което всъщност ние правиме. И там развиваме допълнителни активности, в които децата от лагера допълнително се включват и участват. Ето, например, миналата година на тях не им се тръгваше от лагера и искаха да организираме нещо. 8 от тях се върнаха и тогава всъщност учредихме формално този център, който нарекохме лидерите от Централна Северна България, тази мрежа, и дори тази година подготвяме един майсторски клас на тема да работим заедно въпреки различията. Така звучи на български, но то е под егидата на световната тема на целите за вътрешно развитие, която е Bridging Polarities, или да изградим мост между различията, което е крайно необходимо в светът, в който живеем. Както знаем, е раздиран от конфликти и ние търсиме така възможността да дадем сцена на децата да се научат да бъдат истински диалогични, да се научат да слушат, да се научат да общуват по един качествен начин с респект един към друг и към различните гледни точки. Ето това е, например, нещо, което също е част от устойчивостта и мащабирането на проекта ни. Това всичко показва, че сте свършили доста работа от началото, откакто се видяхме тук през юни 23-та година. В края искам да те попитам, сега в третото издание има ли нещо, което ще се случи? Ти сама каза доста инициативи, доста проекти, но което можем поне едно да кажем, че ще се случи, което да открехнем вратата към предстоящите сесии, или как аз ги наричам, групи, които ще дойдат на стоките. При всички случаи ще има надграждане, при всички случаи ще има нови умения, които децата ще учат. За нас това да има разнообразие надграждане е ключово. Съответно, групата Приключенци с опит ще изследват нови дестинации, тъй като няма как нещата да се повтарят. Подготвили сме им една много голяма изненада, но няма да кажа, тъй като няма да бъде изненада. Това, което аз исках също да кажа по отношение на устойчивостта на проекта, и мисля, че е много важно да го кажа, е, че една група от децата, които така са силно инициативни и мотивирани да се развиват в лидерството, изявиха това желание и организирах за тях лидерска академия, която аз водя. Те са така вече по пътя и скоро първата група млади лидери, които ще ни помагат с следващите смени, с следващите групи в годините, ще бъдат официално дипломирани. И те ще са ни активни помощници във втората група Приключенци.